Ай, чао. Адиос. Сега ти пускам камък. Да направиш ръчка. Ай, чао. Аз бягам още по-бързо, защото трябва да мина. Jump on forever. Jump on forever. Който иска си го инстинкт, няма да даме линк. О, това е много интересен. За малко бях да го натисна. Защо така падам на този мап? Кажи най-страшното ниво. Човек, ти къде си, бе? Чакаш ли ма? Айде ли лавото е пуснато? Айде ли лава матка? Не, умех. И знам дали гава съм. Ах, как паднах. С манинко паднах. С манинко паднах, бе, човек. Да, и сме много зле. Както ме виждате. Но вие не ме виждате. Но вие не ме виждате. И се прецаквам. Не! Мали какъв прецак направих, трябваше да ме видите. Сега чакаме 5 часа. Така чакаме. Байгани колко пайс. Толкова близо бях. Не, бъгва ми. Това е бък. Не съм аз, това е бък. Бък. Това е реалистик бък. Не, бе, се размеряме. Ето сега го минавам. Yes. Почти го минах. Какво каза? Готов си. Да. Последното синьо око. Къде съм аз? Къде е тая... О! Аде, потечи вода, де. Здравейте! Намерих живота. По-точно той ме намери. Но защо някой просто не ми е дал бисквитки? Сега ще читнем бисквитки. Колко трябваше да са? 32, може би. 32. Добре, 32. Аре, отваряй де. Отваряй де. Само минам човек. Не. Здрасти. О, това го мразя. Това има тук. Лягам да спа. Спа. Лег. Да. Та-да! Защо е запалено? Абе, дай да пробваме, може и да работи пък. Ето! Добре, аз ще си пусна за малко. Креатив. Добре, айде аз го пускам. Така. Продължаваме. Трябва да ме контролираш. Къде си? Не те виждам. Коста. Следвам те.
Следвам те, виждам вълна. Ето, абсолютно, намерих. Виж ма къде съм. Виж ма, точно по теб. Не, прецакам съм. Я прецакаю. Да. Тук няма нищо, тук няма нищо. Кое? Къде да ходя? Намерих пътя, намерих пътя. Намерих пътя, ес. Не, но тук, Абе! Абе, как чакай? Чай се пусна. Ей. Чай да го разгледам. И продължаваме, защото сме гадняли. Ще си го сменя, бе. Релиз. Тук трябваше да сте спасил. Чакай. Ох. Мерси. Защо имам кука? Ай. Аз това. Пусна ли ми PvP-то? Окей. Да, аз съм тук. Ага. Ах ти. Готов ли си? Абе. Здрасти. Готов ли си? Вау, как не паднах. Гледай, човек. Ай, нали, чакай. Къде? Вау. Долу съм forever. By mistake, then use the evacuation ladder. Как са тия глупости, бе? Ще изчизна, бе. Тук трябва сега да сложим Speciation folder. И ми да, бе, човек, къде да, бе? Къде? Кое? О, яко. Ай, ако ме наречеш още веднъж. Чао. Сега ще убием снежния човек. Come kill. Чао, мой приятелю. Сейф. Ау. Трябва да включиш горичката, трябва да включиш. Чакай, маре. Аз пък продължавам. Аз съм хакер, forever. И се качвам по вечната гигантска голяма стълба.